Здравейте хора, днес ще си правим маска, за да ми е по-гладка устната. Ето така изглежда. Вчера, нали, си ги бях взела пуканки с кремове и ми се падна такова. А такова много исках да си купа. Обаче в нашите магазини го нямаше тук. И затова по-добре, че ми се е паднало. Ето го. О, не, да се слепи. Ужас. Не. Някъде как го намразя. О, не, да ми пада от устата и ми е голям. Аз съм по късопътниче. Ай, така кралка държа. Ще чакам известно време. Да се жалко. Мине почти половин час, значи е време да го свалям. И наистина устата ми стана гладко. Явно всеки ден ще трябва да си купувам такова. Той е почти като желе. В принцип, то трябва да е желе. И мирише на черешка, ето тук пише. Казвам, не пише. Устата ми в момента е много гладка. Както видяхте в самото начало, че го бях отворила. Да. Ето си бях сложила малко. Но не е толкова много време. Сега пък не мога да го сложа. За бухунка. Че си има малка кофичка. Обаче тя е в кухнята. Доста е смешничко как изглежда. Много голямо беше. И се е разтегнал, ужас. Не, да се залепи. Еми, участвайте в нови видеа и ще се видим в друго видео. Чао!